Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес ще разгледаме клавиатурата на Razer Huntsman. Може би сте забелязали, че вече съм се прибрал в България. Да, това е така, но все още имам неща за ревю, така че не се притеснявайте. Едно от тези неща е тази клавиатура на Razer, която използвам вече от всъщност няколко седмици. Пристигна заедно с Viper Ultimate и ги използвам заедно тези две неща. И наистина съм много доволен, когато тези две периферии са в комбинация, мишката и клавиатурата на Razer. Много добре работят нещата на Razer, когато ги използваш заедно. Затова съм сигурен. Тази клавиатура наистина ми направи доста добри впечатления. Има един голям минус, както и някои малко забележки. Да поговорим първо за хубавите неща. Всъщност най-важното нещо, което ще разгледаме, нали, обикновено разглеждаме външния вид на клавиатурата, но тук за външния вид няма какво толкова да поговорим. Имаме нормална конструкция, алуминиева, която държи цялата клавиатура доста стабилно. Razer не са използвали никакви евтини материали за тази клавиатура. Доста минималистична, имаме логото на Razer горе в десния ъгъл. Също важно да спомена, че тази клавиатура в момента е на намаление на сайта на desktop.bg, така че можете да се възползвате. По-евтина дори от Tournament Edition. Всъщност да поговорим колко версии има тази клавиатура. Имаме нормалната Huntsman, която е тук, имаме Tournament Edition, която е същата клавиатура, но без нъмпада, Ten Keyless. Имаме и Razer Huntsman Elite, която е най-премиум версията на тази клавиатура. При нея получавате допълнително мултимедийни бутони горе в десния ъгъл, получавате подложка за вашата китка, някои допълнителни екстри, които тази клавиатура не ви дава. Ако искате подложка за китка, може би няма да сте доволни от Razer Huntsman, за който ще говорим в това видео, защото това е най-стандартната, най-обикновената версия на клавиатурата, но по никакъв начин не е лоша. Ето какво махнахме ни този клавиш, защото тук отдолу се крият свичове, които имаме и в тази мишка, която разгледахме. Тук имаме оптичните свичове на Razer, които, нали, казах, че са доста по-бързи от стандартните свичове, които ще намерите на една мишка. Всъщност преди да излезем тази мишка, е излезнала тази клавиатура и тя вече използва оптомеханични свичове на Razer. Какво представляват тези оптомеханични свичове? Има едно лазерче, което се намира отдолу, и когато вие натиснете бутона, вие прекъсвате сигнала към лазерчето. Клавиатурата го отчита, предава го на компютъра, знаете как работи. Но тези свичове наистина са по-бързи от стандартните механични свичове. Техният живот всъщност е доста дълъг, защото се намалява триенето, намалява се докосването. Тук имайки преди, че имаме само една светлинка, която отчита нашите действия. Имаме доста дълъг живот. 100 милиона клика са рейтнали клавиатурата на Razer, но никак няма да се очуда, ако издържи доста повече от 100 милиона клика тази клавиатура. Има някои допълнителни функции към клавиатурата, като например гейминг мода, макросите, както и това, че от Synapse, ще поговорим сега за Synapse. От Synapse можете да настроите много неща за клавиатурата. Synapse е софтуера на Razer. Има минуси с така Synapse. Един от тези минуси е, че много време отнема просто да изтеглите скапане софтуера и всичко да работи като хората. Да речем, че сте го изтеглили, вече е минала мъката. След като сте минали тези мъки с тегленето на софтуера, регистрация задължително в сайта на Razer, настройки по клавиатурата, вече можете да използвате продукта им като хората. И наистина от софтуера има доста неща, които ще ви помогнат да играете по-приятно, като например, че когато влизате в някаква игра, автоматично могат да ви се сменят профилите на клавиатурата. Имате, да речем, един профил за CS, имате един профил за League of Legends, за различни игри можете да си настроите различни неща. Естествено, RGB-то е много добро, винаги RGB-то на Razer е много добро, но и не е само RGB-то, клавиатурата като качество би казал, че е много добра. Единственият минус, ето го сега минуса, говорите свичовете колко са хубави, обаче имат един минус тези свичове, това, че са много шумни. Ето това е минуса на тези свичове. Просто са много шумни тези свичове. Аз по принцип играя с червени Cherry MX свичове, които, нали, са доста по-тихи от тези. Тези са много шумни. Тези просто... Ако ви харесва усещането на сините Cherry MX-ове, може би тези ще ви харесат. Обаче са шумни. Наистина са много шумни. Просто бих ви препоръчал да си вземете тази клавиатура, ако сте човек, който не стримва, човек, който е абсолютно сам винаги в стаята си, няма кой друг да дразни, човек, който не снима клипове, дори когато не правите тези неща, пак можете да се замислите да си вземали тази клавиатура, защото тази клавиатура най-вероятно ще се чува дори в Дискорда ви, когато говорите с приятели. Аз вече няколко дни стримвам с нея, чува се на стрима, но между другото интересно нещо, което забелязаха, че никой не се е оплакал от това, че клавиатурата ми е шумна. Да, наистина е шумна, чува се. Аз като си гледам запис на стрима, наистина се чува клавиатурата, но интересно нещо е, че никой не ми се е оплакал, нали, о, много ти е шумна клавиатурата. Така че това също го имайте предвид, нали, може да е шумно, но пък може би ако стримвате, никой няма да му пречи толкова много. Мен ме притеснява, че когато цъкате в Discord, когато играете CS, например, или някоя игра, която изисква така концентрация, да слушате противниците или като цяло да слушате нещо, да внимавате, тази клавиатура може да ви разсейва, доста по-скоро да разсейва вашите приятели, които са в Discord и се опитват да чуват нещо, но единството нещо, което чуват, е клавиатурата. Но пък този шум
идва с много приятно усещане, когато натискате. Наистина, когато натискате клавиатурата, аз по принцип си парам по по-техни клавиатури, нали, като човек, който използва червени свичове, може би се усеща, че тези, нали, така няма да ми допадна толкова много, но мога да си призна, че наистина усещането е много приятно, когато натискате клавишите, а и тези свичове отдолу може да забележите, че всеки един от тях има стабилизатор, че това стабилизатор, че не ви дава възможност да натискате клавишите настрани и да не мърдат въобще всъщност, когато ги натиснете, влизат директно надолу. И по този начин имате много стабилно усещане, натискайки всеки един клавиш. Обикновено, нали, на по-големите клавиши се слага това, на Space, на Shift, например, те обикновено са клавишите с стабилизатор, но тук Razer сложи на всеки един бутон стабилизатор, което на мен много ми хареса. Звукът, който издава за някой от вас, ще бъде приятен и кликването наистина е доста готино кликване. Аз съм доволен като цяло от Razer Huntsman, просто единствената ми забележка, единственият ми проблем с тази клавиатура е, че е много шумна, но от към изработка бих казал, че клавиатурата е много добра, както и от към хардуер, от към това, което всъщност вътре са сложили Razer. Тези свичове са много добри, тези свичове са брутални. Бих се радвал, ако Razer пуснат версия на тези свичове, която да е безшумна или просто да бъде не толкова шумна. Тогава наистина според мен Razer ще направят най-добрата клавиатура, но в момента тази клавиатура е подходяща за хора, които може би са окей с сините свичове, окей с шума. Цената на клавиатурата е много добра и това, което аз видях, е, че много се купува тази клавиатура в момента. И искам да адресирам нещо долу в коментарите, което коментирате под продуктите на Razer. Много хора отдолу коментират, Razer са страшни бокуци. Така, първо, тази мишка на Razer Viper Ultimate е най-добрата мишка, създавана до този момент. Най-добрата геймърска мишка, създавана до този момент. Ако Razer бяха бокуци, нямаше да направят най-добрата мишка в момента. Да, скъпа е, факт, но е най-добрата мишка в момента. Лично според мен, може би е до вкус, нали, някои от вас биха предпочели друг тип мишка, но според мен това е най-добрата мишка в момента. И го казвам като човек, който не е фен на Razer. Тази клавиатура, също като човек, който не е фен на Razer, да, има минус. Ето сега натиснах я и сигурно ме заглуши, но е много добра от към гледна точка на хардвер, от гледна точка на изработка, така че не можете да кажете, че Razer правят бокуци. Razer наистина имат добри продукти. Huntsman лично на мен е един от тези продукти, които ми харесват. В момента съм малко под стрес от ситуацията, която случва в момента. Изолиран съм, заради това, че се прибрах в България, 14 дни не мога да се виждам с никой, така че може би съм пропуснал нещо. Ако съм пропуснал нещо за тази култура, пичове, не се колебайте да напишете отдолу в коментарите и напишете вашето мнение, какво мислите за нея. Бихте ли си я купили? Линка е отдолу в описанието. Използвайте промокод Venom в сайта на DesktopBG. Това е всичко от мен и ще се видим в следващото видео.